Tady pro ty dublejší vypisy to mrd... Dve. Na Enderman. Ne na Enderman, iskal da kaže na Minecraft Let's Play sezon 2, no този Enderman ще ще ми изкара очите, ако разбира. Да, знам, че в думите ми няма... Оф, тъпа подложка за мишка, може малко да трака, но пък не ще играя като хората. И не знаете какво се прави, когато видите Enderman. Тивото да го прави. Да, не се прави така, определено не се прави така. Ох, какъв съм глупак. Каква ми беше работата, се занимавам с Enderman? Каква ми беше работата? Никаква. Знам, знам, знам. Ето тук, там съм аз. Дано да стигна без да умра. Пак ли е... Ох, стори ми се, че виждам Enderman. Фюх! Добре, справям се много добре, още във втория епизод вече умирам. Скелет! Всички те мразят, никой не те харесва, скелет! Никой не те харесва! Запомни го от мен! Ох, видя ме! Още един! Не можете да ме стигнете, мо-хо-хо-хо! Не, не! Не! Оставете ме на мира! Кътняри! Оставете ме на мира! Изчезнете от живота ми! Аз така съм убийте си, тъпа, нали? Погледни ги колко са тъпи! Се самоубият! Се убият един друг! Аз от един същи вид! Боже, боже... Сега остана само да отида и да му размажа фейса на оня. Като про! Ап, ето ни там горе, аз там живея. Георги ми викат. Оп. Лаги, лаги, лаги. Оп. Охо, я да видим какво си имаме тук. Както един мой приятел каза. Не! Къде си? Какво бъдеш вътре? Кътняр! Не можеш да ме нараниш! Не можеш да ме нараниш! Аз съм по-бърз от теб! Съм по-силен от теб! Не можеш да ме убиеш! Не може! Той не ме уби! О, вече съм лево едно! О, къде? Нещо не е как трябва тука. Не, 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 не гръбай! Ти ще умреш! Силата на кокала! Муа-ха-ха-ха! Странни, странни, странни звуци при убиване. Тоест при събиране на XP. Оу, еее. Така. Всъщност някъде ето тук. О, ето ми ги нещата. Дано много да не са изпаднали долу. Фенери, кирка. Да кажем, че всичко, което ми трябва. Въглищата. Нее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 ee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 e
Взех нещо? Не. Явно са долу. Колко кокошки да му се не види. Не питайте как ще се кача после нагоре. Защото... все още няма научен отговор. Яйца! Аз обожавам яйца. О, Боже мой. Погледнете насам. Как ми се иска да отида и да направя нова зомби за смях. Ха-ха-ха! Ти си мъртво зомби! Мъртво казвам ти! О! О, Боже! Чувате ли този звук? От топи знам, че това е звук на дънджън. И защо ми трябваше да се забъркам с този крипър? Боже. Какви напрегнати моменти, аз сме още във втори епизод. Още във втори епизод. Снасайте мои кокошки. Вие ще сте моите потомствени кокошки. Веднага, щом успея. Не! Лошо пиле! Не излизай! Не! Пиле! Обаче ми дойде една идея на ум. Тъпо нещо направих. Както де ще се тревожа за това, по-късно се искам само да се изкача нагоре. Така. И да. Стигна ето до тук. Ох, сигурно, топличко. С 4 яйца. 4 яйца? Оу. Оп, ето какво иска да направя. И това нещо не беше да сложа блокче Cobblestone тук, а да отида долу до моята лична ферма. За спер... нищо не сте ме чули да казвам. На едно сърце. Напрежението е много напрегнато. Не. Тук. Опс. Да. Искам си нещата. Трябва да имам 3 уит и 6. 5 си, само 5. Жорко, тъжен. И ще си остава едно бълмил.
Така. Едно, две, три. Окей. Но сега всичко се получава добре. Сега обаче нещо ми беше хрумно. О, да! Това ще е нещо като малка изненада между нас. Малка изненада между нас, разбирате ли? Добре, ще приключи с тъпите шеги. И ще се заема с малко сериозна игра на Майнкрафт. Защото така прави един умен човек. Ох, добре, сега добра. Кирка, кирка. Надолу, надолу, надолу. Пред Ендерман. Яйца. Супичам яйца. Спокойно, кокошки. Всичко съм ви измислил. Я какво си имаме тука? Тук, кокошки, кокошки. Айде всички кокошки при мен. Тук, чикин, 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 чикин. Тук, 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 чикин, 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 чикин. Сега, следващия. Тук, чикин, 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 чикин. Чикин, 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 чикин. Тук, чикин, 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 чикин. Вътре. Лежи вътре. Айде го. Така. Остана само един индивид. Тук, чикин, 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 чикин. Ела, чикен, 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 чикен. Нагоре, чикен. Окей. Вече си имаме три щастливи чикена. Въпросът е един. Пепе пилинти! Пепе пилинте. Йей! Пилинта, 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 пилинта. Тутири, туда, тутура, тутура. Трябва да си намеря начин да си скачвам нагоре. Без да ме фащат кокошките. И се от тук. Извърти мяка. Размножавайте се, мои! Размножавайте се! Муа-хуа-хуа-хуа-хуа-хуа! Докато бат фузила, тя събере малко въглеста. Още една кокошка! О, има тук кокошка! О, още едно яйце! Това кокошка, кокошка, кокошка. Идай. О, при мен.
Не, таймерът ми, защо трябваше да изпилка. Както и ден ще прекрача лимитът в името на този епизод. Добре. О, не! Съжалявам! Съжалявам, любима. О, не съм. Тук, чикин, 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 чикин. Добър чикин, вот. Не, пари, не пари. О, добре. Тук, чикин, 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 чикин. Къде отиде нашия чикин? Тук, чикин, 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 чикин. А, така. Колко много чикинчета. И всички така се обичаме. Добри кокошчици. Много добри кокошчици. Обичайте се. Размножавайте се. Ти? Хъба си уйда. А така... Още един бейби чикен! Е, няма чикен. Уха! Колко много са. Къде им осигурим малко светлина? Тук. И тук. Ферма за кокошки. Оп, някой снеси яйце. Четири големи и четири малки. Общо 8 чикинчета. Сега само трябва да се уверя, че... Не! О, добре! Че няма начин някакви гадни животни, нещастни, да влезнат и да ми убият чикинчетата. Окей, ами, добре. Време да приключвам този епизод. И благодаря, че гледахте. Очаквайте нови епизоди на Minecraft сезон 2. Наклонен на черта Chicken Farm сезон 2. И така. До скоро.